To chyba jsme my. Добро ще и на още един готин влог от мен, Любен. Вие гледате Любен Левичаров влогс и след два прекрасни дни в Кърджали, Златоград и Дяволският мост е време да си тръгнем. Днес е третият и последен ден, както вече ви казах. В момента е сутрин и аз намирам на нашия горе-долу наречен балкон, който се вижда от стаята ни. Имаме си там стълбички, а всъщност ето това е стаята. Да, това е моят прозорец, там е и другият прозорец от стаята. Така че това е нещо, което гледахме през повечето време. След вчерашния влог, който виждате ето горе в дясно. Той беше много хубав, аз лично наистина си го харесвам, но там, както помните, отидохме до Дяволския мост и Златоград. Е, пътя до Златоград беше много хубав, но до Дяволския мост беше така малко по-различен. Имаше доста дупки и неравности, поради което нашата кола малко получи наранявания, да ги наречем, и за жалост днес няма да може да се приберем с нея. Евентуално всичко, както за сега, нищо не е ясно, но може би с автобус ще се върнем от Кърджали до София, което ще отнеме малко повече време от очакваното, но да видим, в момента колата е на сервис и ще видим оттам какво ще кажат. Но хора, вие не забравяйте да ударите един голям палец нагоре в подкрепа и да започваме днешния трети, последен влог от юг. Това са кадри от градската градина в Кърджали. Тя е много хубава, имаше много зеленина, а пък сутрин няма и много хора, така че на спокойствие успяхме да се разходим като за последно из града. Сега е време да си тръгваме. Оказа се, че това ще се случи с кола и по-точно с три коли. Първоначално ще тръгнем с ето тази, която ще ни закара само до един сервис. После ще вземем едно бушче, което ще видите, и накрая евентуално с нашата кола ще пробваме да се върнем. Казах ви, имаме повреда, така че ще видим как ще се получи нещата, но се надявам да се приберем благополучно.
малко повече от 3 часа път, сменяне на 3 автомобила и малко дъжд. Вече сме в София, у дома сме си и виждате моята любима стаичка. Ето бързо едно завъртане. Навън времето ни приветства от Кърджали до София с малко дъжд, както ви казах и вие сами го видяхте, но все пак си дойдохме успешно, без някакви големи забавения и сега разположаваме деня както си трябва. Сега ще седна на любимото бюрце, което съм забравил от миналите 3-4 дни и ще започна да правя едно видео или по-точно класация за първия канал, така че скоро може да видите и нея. Благодаря ви, че изгледахте двата мои влога от Кърджали, Златоград и разбира се Дяволския мост. Беше ми изключително приятно да споделя тези моменти от живота ми с вас и се надявам и на вас да са ви допаднали. Ако е така, не забравяйте да ме подкрепите с един палец нагоре на този влог, да проверите описанието, където са линковете за моите социални мрежи, където през цялото време съм споделял сторита и интересни неща, които са се случвали, така че ще ви бъде полезно да ме последвате навсякъде, във Facebook, в Twitter и в Instagram. И разбира се, хубаво ще бъде да се абонирате за този канал с камбанка, която ще ви носи известията при новите влогове. Съвсем скоро ще направим 100-ният влог, което ще бъде наистина невероятно за мен чувство. Така че, ако искате да го споделите заедно с мен отново, не забравяйте да се абонирате. Ами хора, това е всичко за днес. Чао, чао и разбира се, ще се видим в следващия влог.